Охлювчетата София и Ели продължаваха пътя си към градчето Витлеем. Там, където щеше да се роди Спасителят на света. Там, където щеше да изгрее звездата, показваща неговото раждане. Този ден Охлювчето Ели беше някак мълчалива, замислена. Какво има, Ели? Попита София. Тъжна съм, отговори Ели и се обърна към София. Всички хора ли са обичали злото? Нямало ли е някой, който да обича Бога и да постъпва добре с другите хора? О, това ли било? Каза мъдрата охлювка София. Днес ще ти разкажа за един такъв човек. На Адам и Ева им се родиха много деца. Когато тия деца порастваха, създаваха свои семейства и също им се раждаха деца. После те също създаваха своите семейства и отново им се раждаха деца. По този начин хората на земята ставаха все повече и повече. Представяш ли си вечер, когато се събираха около огъня, а това беше възможно, защото хората по онова време живееха много дълго време, Адам и Ева разказваха на всичките свои деца, внуци и правнуци за Бог, за това как създаде света, за градината, която Той насади, за животът им там, за това, че Адам даде име на всяко едно животно, за това, че вечер, когато подухваше ветрецът, Бог идваше при тях и си говориха. Колко ли им е било мъчно, че това вече не се случваше. Разказваха още и за този план, който Бог имаше. За Спасителя, който щеше да изпрати, който да победи злото. Всичките потомци на Адам и Ева слушаха тези разкази. Имаше един човек на име Енох. Той слушаше жадно тези думи и как ли си е мислил и колко ли много е искал също да може да общува с Бог, така както Адам и Ева са го правили в градината. Той не искаше да се държи така, както другите хора се държаха едни с други. Искаше да прави това, което харесваше на Бог. И Библията ни казва, че за 300 години той ходеше с Бога. Това означава, че винаги вършеше това, което харесваше на Бог. И знаеш ли какво стана? Един ден Бог го взе. Не, той не умря. Той отиде на небето. Бог го взе при себе си, жив. И предполагам, че до ден днешен те разговарят заедно. Какво ли си мислеха останалите му роднини? Къде ли отиде Енох? Какво се случи с него? Ами, Бог го взе, отговаряше някой друг. Той отиде на небето. Ама как така? Жив ли? Да, отговаряха те. Чудеха се, но това не им пречеше да продължават да вършат лоши неща. Ей, колко е хубаво, че е имал човек, който е обичал Бога, каза Ели. Така е, отговори мъдрата охлювка София. Но сега е време да лягаме. Но преди това ще ти кажа една тайна. Знаеш ли, Ели, още веднъж в човешката история се е случило това нещо.
Кое? Попита Ели. Ами това, Бог да вземе някой човек при себе си, жив, без да умре. Така ли? Каза Ели. Колко интересно! Да, отговори София, но за това ще ти разкажа някой друг път. Сега е време да намерим къде да спим. И двете охлювчета забелязаха някакви вързопи, някакви багажи и тръгнаха да се приютят нататък. Спи, пахви! Извика някой. Двете охлювчета затрепериха от страх. Кой ли беше? Това ще видим в следващия епизод.